Така, какво ще кажем с Десникова? Десникова. Десникова ми? Непознато име. Така ли е? Да? Абе, Що? какво да кажа? Ко? Деси. Фибър. Една дума да написам. Така. Чакай, чорапите не се виждат. Не твоите, бе! Не, новината там. Това са моите подарки чорапи. Простряни са. Ренито е била с два различни чорапа, май. Чуваш ли? Чуй клоните. Откъде е това? Добре, добре, сега. Тъй. Кракът ти се вижда. Значи, ние си ни обобщаваме. Аз. Тя... Значи, Фибър. О, растам коса също. Абе, Трябва да ми коса седища. малко прекалявам чупите, сега се признавам. Спри са! Пращаме цунки! Пращаш ти! И Джастин, чао!